А сега отиваме във Варна! Чакай, сега ще на морето, сините вълни! Така, отиваме във Варна! Престани! Да, няма значение. За да се срещнем с ректора на Техническия университет. Не, нека, дай преди това, нека си припомним случая и да чуем позицията на учебното заведение. Добре, Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Виктория Симеонова. Показахме ви студенти от Технически университет във Варна, завършили специалност електроснабдяване и електрообзавеждане с избираем модул на кораба. На сайта на университета и в кандидат студентските брошури ясно е упоменато, че завършващите специалност електроснабдяване и електрообзавеждане се реализират като електромеханици на кораби от речния и морски транспорт. След прекарване на 6 месеца с наплавателен стаж, от морска администрация Варна ми съобщиха, че нямам право да придобия съответната квалификация. Морската администрация уточнява, че предлага на университета да организира допълващ курс за студентите от нерегулираната специалност. Каква е стойността на курса, който ви се предлага в момента срещу допълнително заплащане? 3200 лева. Сега отиваме в Технически университет във Варна, за да разберем какво е тяхното становище по казуса. Добър ден! Поздрави от господари на ефира. Много ми е приятно. На мен и също. Тук сме да поговорим с вас за една специалност в университета, електроснабдяване и електрообзавеждане. Най-добре е всяка работа да се върши от специалистите. Вие трябваше малко по-рано да се обадите, за да се подготвят. Не, и трябва да подготвим какво точно да кажем пред камерата, за да изглеждаме невинни. Доцент Гиро, здравейте. Представите ли на господари на ефира да се подготвите така с занимателен тон да говорите? Този занимателен тон едва ли ще промени обстоятелствата, но все пак, все пак да го чуем! Студентите, за които говорите, са приети през 2013. В момента няма студенти електроснабдяване, електроснабдяване на водния транспорт, поради прекратен прием. Какво се случва с студентите в заварено положение? Това, което сме разработили и сме предложили, е допълващо обучение. А безплатно ли ще бъде за студентите, които вече са завършили? Не съм аз човека, който може да каже дали е безплатно. Докато слушахме занимателния разказ на доцент Гюров, неговия кабинет се напълни с компетентни по темата представители на университета. Малък кабинет, пък гей колко събираме. Тези лица до сега трябваше да преминат редица курсове, които се изискват от наредбата, и стойността на тези курсове, приблизително казвам, около 3500 лева. Това, което ние предоставяме на нашите студенти с преференциални цени, да си завършат тези курсове, за които стана дума. Нито един от тези хора, които са обърнали към вас, не са завършили електрообзавеждане на кораба, регулираната специалност, разберете. Защо на нерегулирана специалност в сайта ви и в брошурите при кандидатстване е упомената конкретната длъжност корабен механик? Това е въпрос. Защото това е възможност след допълнително обучение. Но никъде това не е упоменато. Това не е упоменавано до сега. Те са можели да изберат или електрообзавеждане на кораба, или електроснабдяване, или електрообзавеждане. Задайте им въпроса, защо са избрали електроснабдяване и електрообзавеждане. Те са избрали по една или друга причина електроснабдяване и електрообзавеждане. Избрали защо са след това избрали? Като избираеми дисциплини на кораба. Да. Какво им дава това на кораба? Като допълнение. Знания. Каква е ролята на всяко едно висше учебно заведение? Знания, умение и възможност за развитие и за избор по-нататък. Опитваме се максимално да им бъдем в помощ. Дано с тези опити да сте в помощ на студентите, не само на думи. Ми, дано! Представили сме програма по пълния курс 7.08, допълващо обучение за корабен механик на Изпълнителна агенция Морска администрация. Да ни разреши да проведем съкратени курсови. Реалното плащане, допълнително като образование, е съвсем малко. Кога това очакваме да се знае и този детайл вече? На 30 сме подали. Административният срок, мисля, че е 30 дена на Морска администрация. Ако днеска се произносят, ние до края на седмицата ще дадем стойността на курса. Ние ще потърсим и становището на Министерство на образованието. Това е за сега от нас, за господари на ефира Виктория Симеонова. Не, това е пълен абсурд, Румене. Това е сега да завършиш актьорско майсто драматичен театър в НАТФИС. Така. Но да не можеш да работиш в театър. Така. А трябва да се... Да? А да се квалифицираш за още 3500 лева, за да можеш да работиш в театър. Не, знаеш какво си мисли дори? Да. С твоята минимална диплома... Минимална? Да, защото ти е да, това е максимална. Да, да. Но чуй, с твоята диплома за куклен театър, ти не можеш да водиш предаване. Как да не мога? Ти нямаш право. Ти нямаш квалификация. Сериозно? Да.
А за драма може. Драма е о, там въобще пък. Боже, сега Джуди, като разбере, какво правим? Няма спокойно. А какво правим сега? Не, сега ще разбере, той ще гледа, той със сигурно гледа. Сега чуй ме сега. Идваш при мене, завърши един бърз курс. Бърз. За всякакви, за водеж, за тенекиджия, пирално много. Супер. Всичко имаш такъв комплексен курс. Комплексен курс прави. 3500 не прави при мен. Много бе. Да, много, ама толкова. Добре. Да. Уникален университет! Уникална специалност! Уникален герой! Да, да. Благодаря ти. Е, веднъж да кажеш нещо за мен. Да. Съвсем скоро ще попитаме и Министерството на образованието. Защо изобщо? Абе, защо изобщо? Аджеба! Да, специалности има, които се нуждаят от допълнителна платена квалификация. Да.